Къде са доказателствата, че Иванчева си е поискала подкуп? Къде са? Защото не стана дори накрая в придворията на съдийките, или както се казва това последно слово, дума не стана за нито едно доказателство. Не карайте да коментирам съдебно решение. Не карам ви да кажете къде... На обжалване. Добре, къде са доказателствата? Не се измъквайте. Къде са доказателствата, че си е поискала Иванчева? Да се измъквам. Измъквате си. Дайте отговор. Дайте отговор. Ето го и господин Гешев. Къде са доказателствата, господин Гешев? Чудвам се. Вие сте с мега звезда. Мега звезда. Ето защо и вашите хора не могат да кажат нищо. Мълчат като прокурор. Излезнаха и обясниха абсолютно всичко. А това, че вие не можете да ги разберете, господин Диков, е ваш проблем. Кое да обясня? Ето го. Защо мълчи като не знам какво? Къде са доказателствата? Аз ви говоря, господин Диков, вие не бяхте ли в залата? Кажете, ето да каже тук пред вас едно доказателство, че Иванчева си поискала подкуп. Адвокатите казват, че няма такова. Имате проблем, явно не сте чули всичко, което се говори в залата. А може би не сте били вътре в залата. Приятен ден, господин Диков. Далеко ще стигнете така. Далеко, много далеко. Представя се колко хора ще съсипете още по този начин. Защо бягате, господин Гешев, защо бяга вашия човек? Обеща да говори, ето този. Апелативна прокуратура. Именно. Аз не е мой човек, аз съм специализиран. Ти се едно. Адвокатите ви за светенето на елхите нещо... Извинявайте. А защо бягате вие? Аз да бягам ли? Не искам си хода вкъщи. Само, че с елхите какво стана? Няма поръцете нищо. Защо излъгахте? Защо излъгахте? Вие ще се извините ли за това, което говорите? Те останаха в ареста, нали така? Още ли? Аз говоря за вашето там, където излъгахте. Само, че защо бягате сега? Нали сте голямата работа? Ай, добре, дайте да се разберем. Елате в студиото. Кога ще дойдете? Утре, другия петък? Когато решите? Защото само удобни журналисти си избирате. Много нормално е да не... Само удобни сте са ви. Станахте за смях, господин Гешев. Станахте за смях.